Очаквайте в неделя на 4 очи с Гергана Паси и Сергей Станишев. Слънчевата светлина. Изгревът ни събужда сутрин, с залеза си лягаме вечер. И така, откакто свят светува. Докато нефтените запаси на планетата бавно и сигурно се изчерпват, Слънцето продължава и ще продължава да свети. Колкото и да не ви се вярва, Слънцето е най-голямото ни богатство. Богатство, което трябва да се научим да използваме пълноценно. И за да добиете представа колко богати сме всъщност, представете си следното. За един час на земната повърхност попада толкова слънчева светлина, достатъчно да захрани планетата за цяла една година. Електричеството от фотоволтайка става все по-евтино, то ще поевтинява и в бъдеще, а технологиите ще се подобряват. Ако терминът фотоволтайка ви се струва непознат, свиквайте с него. Ще го чувате все по-често през следващите десетилетия. На практика това е производството на електричество от слънчева светлина. Назад в историята тази идея се ражда преди 170 години. Французинът Александър Бекерел пръв изследва така наречения фотоволтаичен ефект, или с други думи процесът, при който в даден материал се създава електричество под действието на светлината. Повече от век по-късно улавянето на слънчевата енергия става чрез соларни панели. Светлината идва до нас под формата на частици, наречени фотони. Разбира се, няма как да ги видим тези частици. Когато потокът от фотони удари силиконовите клетки на соларния панел, се произвежда електричество. То се улавя от проводници и се насочва към мрежата. Тази технология днес е един нов бизнес. По света хората вече се научиха да печелят от това. По данни на Асоциацията на европейската фотоволтаична индустрия, към 2010 година в света работят близо 40 гигавата слънчеви мощности. Това се равнява на 40 000 мегаватови ядрени реактора. Световните лидери в този бизнес са Германия, Япония и Съединените щати. В Европа първенството се държи от германците, италианците и испанците. Ще се запитате веднага, къде сме ние? Има една стара поговорка, която гласи: вода газим, жадни ходим. За съжаление, у нас тези думи обобщават развитието на фотоволтаичния бизнес. В България в момента има около 20 мегавата инсталирана мощност от фотоволтаични системи. Вече сме свикнали България да бъде определена като европейски аутсайдер във всяко едно отношение. Това обаче, което никой не може да ни отнеме, е Слънцето. Изчислено е, че от 365 дни в годината у нас 240 са слънчеви. Ето това поставя малката ни държавица в абсолютно лидерска позиция в слънчевия бизнес. Ние имаме много добри природни дадености от гледна точка на слънцегреене. Имаме предимства, които нашите съседи нямат. И ако ние изиграем добре картите си, бихме могли да развием устойчиво нашият местен пазар. И тъй като в България обичаме да се сравняваме, нека да се сравним с едни от най-добрите – германците. За 2010 година в Германия са инсталирани над 7000 мегавата мощности. В България те са под 50. Явно на фона на големия природен потенциал у нас, нишката някъде се къса. Може да се окаже, че добрата идея да се строят фотоволтаични паркове и целият този мехур, който се надува в България, може да гръмне още преди да се е стигнало до някакво масово строителство. Въпреки наглед атрактивните условия, инвестиции почти липсват. Това се дължи на факта, че няма предвидимост. Инвеститорският интерес към България е голям, дори прекалено голям. Ако изградите една слънчева централа, държавата се задължава да изкупува от вас произведената енергия на преференциални цени за период от 20 години. По данни на Държавната комисия за енергийно и водно регулиране, за 1 мегаватт час големите инвеститори получават 700 лева. Ако правителството прекалено субсидира такъв тип енергия, то инвеститорския потенциал ще е безграничен. Най-важното нещо за инвеститорите, разбира се, заедно с доходността за един проект, е сигурността. Тоест, ако си вложа парите в едно място, България, ще мога ли да разчитам да си ги възвърна? Механизма, по който се определят преференциалните цени, по който работи цялата система за изкупуване на такъв тип енергия, за присъединяване и така нататък, за решаване и влизане в сила на новото законодателство, е твърде муден и бавен. Тук в България бюрокрацията е толкова разширена, че строителното решение ви го издава един, друг го приема в действие.
цялата тази суматоха се питаме кои са тези инвеститори, които имат волята да преминат през целия бюрократичен механизъм у нас. Реалността показва, че проектите с изрядно изпълнени документи са може би само 3 до 4% от общия брой проекти, които са. Това са компании, които са дали заявка за инвестиция. Те няма да я направят голямата част от тях. Това е все едно аз да напиша един имейл на Наоми Кембъл и да й кажа искам да излеза с вас. Това е заявка, но не е вечеря с Наоми Кембъл. Ключът за развитието на фотоволтаичния бизнес у нас е в Закона за възобновяемите енергийни източници. Вариант на този закон трябваше да бъде подготвен още в края на миналата година. Това не стана и Европа ни предупреди, че ще последват санкции. Сега процесът се ускорява и нормативният акт се очаква съвсем скоро. Новият закон обаче води след себе си нови проблеми. Вместо за 25 години държавата ще изкупува слънчевата електроенергия на компаниите само за 20 години. Има такива български компании, които в момента са инвестирали десетки милиони левове и строят. Тези компании се изправят пред ситуация, в която започнали веднъж строителство, инвестирали веднъж в покупка на компоненти и получили финансиране, те при присъединяване на централата няма да получат 25 години тарифа, а ще получат 20 години и то с подарък изненада, който е допълнително намаляване на тарифата. Банките, които подобни проекти до днес са финансирали, са играли руска рулета на практика, защото те може в близкия момент, в рамките на година-две, да станат собственици на изградените соларни паркове, тъй като собствениците няма да са в състояние да си плащат и да обслужват кредитите, които са взели. Намираме се на около 50 км югоизточно от София. Това тук е фотоволтаичната централа в село Пауново, община Ихтиман. Тук на площ от 45 декара са монтирани над 13 000 фотоволтаични панела. Техният капацитет е над 1200 мегаватт часа годишно. Всъщност това е един проект, който стартира през пролета на 2007 година, близко до София, на около 160 метра над морска височина, което гарантира малко по-ниски температури през лятото, оттам и по-висока производителност. Има и превалявания, които пък чистят модулите от прах. Румен Христов и партньорите му са сред пионерите в тази индустрия у нас. Инвеститорите тук са платили най-скъпо за слънчевите съоръжения. Панелите обикновено се оценяват на ват. Този модул, който виждате тук зад мене, има 75 вата и цената му е някъде около над 140 евро по тогава. Сега по новите цени е може би наполовина. Цените на фотоволтаичните компоненти намаляват, и това е доказано във времето, емпирични данни, не си го измислям. Цените на компонентите намаляват с 22% средно при всяко удвояване на инсталираните мощности в световен мащаб. При този темп на поевтиняване, пионерите в бизнеса на практика са и най-ощетени. Те са платили скъпо за своите съоръжения, а цената, на която държавата ще изкупува тяхната електроенергия, постоянно пада. Не одобрява политиката на държавата, че тя не направи нищо да защити пионерите, хората, които 2008 година в най-високите цени следваха и се възползваха от закона, след което 3 пъти последователно цената беше намалена. Съоръженията поевтиняват, това е истина. Закономерно е цената да се намалява, но тази цена трябва да се намалява плавно в някакъв период на време и то само за нови установки. И с всяка една година, вместо да се доближиме до момента, в който си възвърнем инвестицията, ние се отдалечаваме с една година. До тук добре. С много мъки и дързания големите проекти в сферата на слънчевия бизнес у нас успяват някакси да оцеляват. Това обаче е само едната страна на медала. Широка практика в Европа са малките слънчеви централи. В Испания соларни централи има почти на покрива на всяка жилищна кооперация. В Италия почти всяко парко място е покрито с соларен панел. Японците въоръжават всяко училище с слънчева централа на покрива. Мисля, че разковничето е да направим такъв тип законодателство, което наистина по някакъв начин повече субсидира малките и разнообразни производители или инсталатори и инвеститори на такъв тип централи. Всеки покрив, където може да се сложи всяка свободна площ, всяка фасада, това е истинската фотоволтайка. В момента законът не прави разлика между големи и малки проекти. За да инсталирате своите 10 панела на покрива, трябва да преминете през целия бюрократичен лабиринт, в който се лутат месеци наред големите инвеститори. Това струва пари и отнема между 40 и 60 седмици в България. За пример в Германия, в Белгия, в Италия тези процеси трябват много по-малко.
Ентусиасти все пак има. Находчив домоуправител в столичния квартал Овча купил се е заел с задачата да построи слънчева централа на покрива на 12-етажен блок. Голямата наша идея и концепция е да продаваме произведената енергия, така наречената зелена такава, и да стане така, че да можем да живеем в по-добри условия благодарение на слънцето. Соларните панели ще бъдат разположени ето тук на този покрив. По първоначални изчисления инсталацията ще произвежда около 35 мегавата електричество годишно. Или с други думи, този блок ще печели около 25 000 лева годишно. Звучи направо като приказка, но как на практика ще стане това? Тъй като при нас конфигурацията на покрива е доста сложна, значи специално наблягаме от към южната част на блока. Панелите ще бъдат разположени, съответно за нашата географска ширина разположението трябва да бъде около 32-33 градуса, като същевременно се предвижда и на плоската част да се опитаме да вкараме така наречените нови системи, които са с тракерна система, т.е. те постоянно следят движението на Слънцето, като плоските части, където се виждат на покрива, ще бъдат предвидени точно с такива. Цялата система ще струва на блока около 50 000 евро, смятат съседите. Финансирането ще е с банков кредит или с пари от европейските фондове за енергийна ефективност. За да потръгнат плановете, етажната собственост ще трябва да учреди фирма. До момента имам събрани около 60% от подписите на собствениците в блока. Трябва да ги събера 67, отивам в общината, в агенция по вписванията и започваме първите стъпки. Както при големите слънчеви централи, така и в този случай произведената електроенергия се изкупува на преференциална цена за дълъг период от време. Тъй като държавата стимулира производството на електроенергия от възобновяеми източници, редно е да се запитаме колко плаща всеки от нас за това. Вземете вашата сметка за електричество и погледнете, потърсете в нея добавката за зелена енергия. Аз лично за месец март съм платил ток в размер на 50 лева. Ето тук виждам, че за този месец аз съм стимулирал бизнеса на тези хора с 1 лев. Човечеството на практика няма избор. На фона на изчерпващия се петрол и запаси от газ и въглища, слънцето, водата, вятърът и отпадъците са енергоизточниците на утрешния ден. България е определена за една от най-слънчевите държави в Европа. И ако правилно си изиграем картите, можем да сме лидери в енергията на бъдещето.